гигантска изоставена корубана костенурка. Ще живеете в нея, разбира се! Герой 108 следва по Cartoon Network. Чудили ли сте се някога къде се разхождат духовете през лятото? Оглеждали ли сте се за извънземни на скейтборд или велосипед? Всички те бяха тук през цялото време. Гледайте ни всяка сутрин и допълнете към закуската си анимационна енергия заедно с Двоимак, Флапджак, Батман, Бакуган и много други. Ваканцията продължава от понеделник, 30 август, само по Cartoon Network. С остра миризма и хиперактивно на... Внимавайте! Тези пилета са готови да защитят света на Васаби в Кунг-фу пилета! Само по Cartoon Network!